Рециклирането е като вечен кръговрат, в който нищо не се губи. Само променя формата си. Ако си хвърляме правилно отпадъците разделно, ние даваме суровина на икономиката в България. Може би хората не знаят, но от бившия соцблок от едно време България беше страната с най-сериозна индустрия по производство и рециклиране на полимери. Това са пластмасите, които са така наречения съвременен бич в момента, защото се намират навсякъде. В океанското дъно, високо в планините, даже и в организма всеки един от нас. Тази индустрия, тя не изчезна след като ние излязахме от бившия СИВ, тя се разви. И в момента България на глава от населението е с една от най-добрите рециклиращи индустрии за пластмаси. Даже в момента България е една от малкото страни в Източна Европа, която капацитетът и за рециклиране на пластмасови опаковки е по-висок от генерираното в страната. Тоест ние внасяме отпадък, който рециклираме в суровина, т.е. ние внасяме нещо с ниска добавена стойност, правиме добавената стойност в България и го продаваме скъпо. Нещо, което се радвам да го кажа, един много добър пример как България не изнася някаква суровина, някой друг да сложи добавената стойност. Ние слагаме добавената стойност. Светът се дави в пластмаса, но някъде някой преобръща съдбата й. От бутилки се правят дрехи, от капачки – пейки, от отпадъци – пътища. В Индия, в Холандия, в Германия и в България започнахме да й даваме шанс. Екобулпак събира, българските заводи произвеждат. Боклукът спира да е боклук и се трансформира в суровина. Най-вече пластмасите са отпадъците, които хората знаят, че е хубаво да отделят, тъй като има много сериозна информация за това, че пластмасата се разгражда бавно и че много замърсява, много претоварва депата и така нататък. Затова хората са много склонни да изхвърлят пластмаса. Сравнително лесно се събира пластмасата. Нали? Тя е материал, който дори да е замърсен, това не пречи на рециклирането. При събирането на пластмасата проблема е в обема. Пластмасовите бутилки трябва да са смачкани, за да може да се намали обема, да влезат повече бутилки в един контейнер, за да може да има само един курс. Защото когато мислим за природата, е важно колко пъти камиона минава, за да събира отпадъците. Колкото по-малко пъти минава, толкова по-добре за природата. Потреблението на пластмасови опаковки скача в пъти, защото то върви за хората. Хората, искайки да живеят добре и по-добре, те потребяват повече продукт. Пластмасата е един от опаковъчните материали, който позволява този продукт да се произвежда, транспортира и да стига до хората с минимални разходи и въглеродни отпечатъци. Защото една пластмасова бутилка тежи 20 грама, същата стъклена бутилка тежи 200 грама. И тези 200 грама повече ние ги транспортираме на 5-600 км да стигнат до нас, след което какво правим с стъклената бутилка? В добрия случай я връщаме. Ама в лошия случай я хвърляме и нея. Тоест, пластмасовото замърсяване е много и то се увеличава всяка една година, защото самите хора не само в Европа, а и в целия свят почват да живеят една идея по-добре. И всъщност най-голямото пластмасово замърсяване идва от реките на Азия, защото в азиатския континент е концентрирана основна част от хората, които почват да си вдига стандарта на живот. И те почват да консумират повече, а планетата ни е една. Тоест, ние да правим нещо в Европа, подобно нещо трябва да се прави и там. И там трябва да се събират тези неща в по-голяма степен, защото, окей, ние ще изчистим Европа, но света е един. Това, което изхвърляме, не изчезва, просто сменя адреса си. В света го превръщат в дрехи, обувки, дори в автомобили. У нас в легени, саксии, касетки, тръби за канализация. Отпадъците имат втора ръка. Екобулпак я подава, за да ги подготви за новия им път. Аз събирам разделното събиране, жълтите контейнери, където са за хартия, пластмаса и метал. По принцип си имаме определени наряди. И си знаеме в понеделник какво точно се обслужва, кой район, коя община. И започваме обслужването, след като си минеме целия наряд.
нали, всички точки са обслужени, след което отиваме в Филиповци, завода за сортирането. И там изсипваме самия отпадък, мериме преди това на кантара колко тона сме докарали, след това мериме празни. Пластмасата е като проклятие. Лека, удобна, ефтина и вечна. Ние я хвърляме. Тя не си тръгва. Хората, които се опитват да изхвърлят разделно отпадъците си, ги разграничавам предимно на два типа. Хора, които реално искат да изхвърлят от разделно събраните отпадъци, и хора, които просто жълтата или зелената кофа е била по-близка от кофата за битов отпадък и се фърлят турбичките от целия отпадък, понеже не го събират разделно, просто в тази кофа. Вторият тип хора са ни най-проблемни, защото благодарение на тяхната една турбичка, особено ако е разкъсана и вътре имало всякакви течности, остатъци от храни и така нататък, правят по-голямата част от цялата кофа нерециклируема, негодна за рециклиране на всички отпадък, който всички други хора са направили труда да съберат раздел. Изхвърляйки пластмасата в контейнера за разделно събиране, вие давате началото на един процес. След това този контейнер отива на една инсталация, където пластмаса се разделя по видове, тъй като в контейнера тя е много различна и различни видове, а различни видове пластмаса се рециклират от различни предприятия. Накрая, разбира се, остава определен вид материал, който е негоден за рециклиране. Това, което масово се случва с този материал е или да отиде за изгаряне, за получаване на енергия, или, ако е и за това негоден, отива в депо. Но това е много по-малък остатък, отколкото е влязло в контейнера. А и пластмасата, която е негодна за рециклиране, това е всъщност или много замърсена пластмаса, или пластмаса, която се състои от няколко различни вида пластмаса, така наречените мултиопаковки. Така че или негодната пластмаса отива за изгаряне, или в най-лошия случай отива на депо. Отпадъкът има кръг. Събираш, сортираш, претопяваш, правиш ново. Светът затвори този кръг. България също го затваря стъпка по стъпка. Екобул пък задвижва този кръг. Невидимо, но реално. От бутилка до продукт. От отпадък до ресурс. От вчера към утре. Пластмасите също могат да бъдат рециклирани многократно, но за съжаление при тях е малко по-специфично, трябва да бъдат добре разделени по видове, защото има много видове пластмаси. Някои неща са с композитни, се смесват с пластмасите, което също е проблем за рециклирането. И за това като суровина е ценна, защото ако се изхвърли на депото, с векове ще остане там и просто в един момент ще стане цялата земя едно голямо депо, което е проблема. Това е цената на пластмасата. Иначе тя като себестойност, новата пластмаса е по-евтина от целият този процес, който се случва с рециклирането. Но просто в името на екологията, на земята, го правим това нещо. Основните грешки, които хората правят при свърлянето на пластмаса са, може да кажа, две. Едното е, ако си намалил обема минимално, трябва да се минимизира обема, за да може да събере повече пластмаса в единица обем на съда. Второто нещо, което основно пречи, е да се изхвърлят мръсни опаковки. Защото една замърсена опаковка от пластмаса, тя със сигурност няма да бъде рециклирана. Тоест, целият въглероден отпечатък, по нейното събиране, по нейното закарване до сепарираща инсталация, по нейното отделяне след това, остава за сметка на нищо. Защото ти не си получил срещу това никакъв материал накрая. Когато говорим за пластмаса, рециклирането не е мода, а последен шанс. Пластмасата не изчезва. Тя остава в моретата, в храната, в телата ни. А нито хората, нито планетата имат кошче за буклук. Това, което бих могъл да кажа като съвет от мен е първо, ако можем, да не използваме пластмаса. Това звучи много хубаво, много копешки, много зелено, но не винаги можем. Защото, примерно, какво правим, където нямаме питейна вода, каква вода да ползваме? Дъждовна. Тоест трябва да ползваме пластмасови бутилки. Тук съветът ми, ако може примерно да ползваме по-голяма опаковка. Тоест да не избираме бутилки по половин литър, да избираме
10 литрова бутилка, 20 литрова. По този начин ние намаляваме количеството пластмаса на единица продукт, който ние сме ползвали. Второто нещо, което бихме могли да направим, е да замениме пластмасата с по-лесна за рециклирана опаковка. Примерно, ако може да вземем нещо в пластмасова или в стъклена опаковка, да го вземем в стъклена опаковка и след това да я върнем или за повторно пълнене, както е при бирата, или за рециклиране в стъкления контейнер. И ако наистина вече нямаме какво да направим, да я изхвърлиме пластмасата правилно. Мястото на пластмасовата опаковка е в контейнера за пластмаса, не е на улицата, в контейнера за битови отпадъци или пък в планината на някоя полянка, защото там сме изпили бутилката. Ако може да не използваме пластмаса, да използваме по-малко пластмаса или ако не можем едно от двете неща, поне да я изхвърляме за рециклиране. Аз съм човека, който организира разделянето на отпадъците в дома. Съответно от мен се получават съвети и насоки. Това къде да го изхвърля? Тази метална капачка къде всъщност да отиде? В плика при пластмасата или къде? Хубавото при метала е, че той се рециклира безкрайен брой пъти. Още по-хубавото за метал в България е, че в България има предприятия, които го рециклират, най-близкото до София, Стомана Перник, с огромен капацитет. Без метал няма индустрия. Без индустрия няма живот. Метал, между другото, е един от продукти, който от най-стара древност се рециклира, включително счупения меч на рицаря едно време. Той си го е носил при ковача, който е взимал двете парчета, разтапял е отново част от тях и е правил нов меч. Ето рециклиране. Тоест, събираш метал, рециклираш, има живот. Веднъж изваден от земята, той остава тук. Днес е Кен, утре автомобилна част, после велосипед. Екоблпак го вади от контейнера и му намира нова пещ. Това не е рециклиране. Това е вечност в обращение. Металните опаковки са опаковки, които по принцип се събират много добре. Но тук основната трудност идва от нас хората и тя се нарича клошари. Все още ги има, да, намалели са вече в големите градове и метала като един продукт, който е относително тежък, с относително високо обемно тегло, т.е. за обема си е тежък, лесен за транспортиране и удобен след това за взимане на пари, става обект на клошарите. Т.е. те минават и събират от контейнерите това, което им харесва най-много. Това обикновено са продукти с най-голяма стойност. Били те пластмасовите бутилки или металните кенчета и съответно алуминиевите кенчета, защото те имат стойност. Това, което се случва с метала. Вие го изхвърляте в контейнера, след което се обръщате и виждате как някой след вас бута контейнера, всичко се изсипва и той почва да вади кенчетата. И това вас ви казва, аз за какво да събирам, той какво направи след това. Обезверяват хората, че това, което правят, има смисъл. То пак отива за рециклиране. Обаче вече отива по канала, където клошара събира, мачка кенчетата, събира ги в едни големи гаци, носи ги на пункта, връща ги, те му дават някакви пари и той е щастлив, има какво да яде. Това е един много добър пример, защо те го правят. Защото получават възнаграждение. Защото има смисъл за тях. Ами какво би се случило, ако всеки един гражданин има смисъл за себе си и той го види в таксата си смет? Не е 200 лева на година, а стане 150 лева на година, защото той събира правилно разделно и няма клошари. Еми ще го прави. Виждаше ръжда. Заводът вижда възможност. От стария метал излизат нови инструменти, ламарини, конструкции. Екоблпак събира онова, което друг изхвърля и го връща в живота ни. Металът не умира, просто чака следващата си форма. Светът ни се задъхва от боклук. Ние произвеждаме повече, отколкото природата може да понесе. Рециклирането не е спасение, то е осъзнаване и втори живот за отпадък, а може би шанс за самите нас.